ново изделие, което ми бе поръчено преди известно време. Това са дървени купчета с българската азбука. Купчетата са от дърво, цяло парче, и буквите са ръчно пирографирани. Като на всяко едно от купчето има по 4 букви, които са дават възможност на всичките 30 броя купчета да има по 4, което означава 120 букви като различни комбинации. Пълната азбука в няколко разновидности и варианти. Покритието е масло за дърво и восъчен финиш, полирано е и е доста добро. Екологично чисто е, отколкото може да се смята, че е екологично чисто дървото в комбинация с запечатване с масло за дърво. Натурално масло за дърво.